Защо слънцето не се ожени? Българска народна приказка. Някога, много отдавна, слънцето се наканило да се жени. Поканило всички животни на сватбата. Само таралежът не искал да иде, но най-после се съгласил. И как да не иде при този, от който зависи всичко живо? Вървял той с другите животни и все се мръщал. Стигнали до слънчевите палати. Посрещнали ги, настанили ги на богата трапеза и веселбата започнала. Скоро тя станала толкова голяма, че не се чува кой какво говори. Хапвали, пивали, само таралежът си мълчал и не посягал към гозбите. Грискал си от един камък, който взел със себе си на тръгване от къщи. Не след дълго, в балната зала на слънчевите палати влезли слънцето и годеницата му. Двамата поканили всеки гост да се чувства като у дома си. Всички животни дошли да поздравят младоженците. Само таралежът продължавал мълчаливо да си гризе камъка. Слънцето го забелязало и отишло при него. Какво си загризал този камък, таралежко? Не ти ли харесват моите гозби? По-ми харесва камъкът. Аз от сега се уча да си погризвам камъни, докато все още има само едно слънце. После, като се народят още много слънца и изгорят всичко, всички ще ядем камъни. Натъжило се слънцето, замислило се, затворило се в стаята си и дълго стояло там. Гостите се чудили, защо не излиза. Когато най-после излязло от покоите си и казало на всички, че няма да се жени. Вървете си по къщите, празненството свърши. Не мога да ви обрека на глад и жажда. Добре, че беше таралежът да ме спре на време. Всички животни наскачали да бият таралежа, задето провалил слънчевата сватба. Тогава слънцето решило да му даде оръжие. Подарило му игли, които да го предпазват от другите животни. Така е и до днес. Свие ли се на кълбо? Ако можеш, хвани го.